Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Културен поглед по Поглед ТВ. Аз съм Калина Красимирова. Днес в нашата рубрика Книгите ще ви представим още две нови заглавия на издателство Колибри. При нас е Кремена Димитрова, директор маркетинг и PR на издателството. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Първата книга, която ще представим на вниманието на драгите зрители, се казва Wi-Fi BG Bar. Авторът е Светослав Тодоров. Това е един необикновен, фантастичен роман. Какво се крие между редовете му? Трудно бих могла да разкажа сюжета. Мога да кажа само, че тази книга е фантастика, която действието се развива в миналото, а не в бъдещето. И има един скок във времето и нашия герой Светониус, който иначе се казва Светослав, пиеки си в любимия БГ бар, попада по неведоми пътища и незнайно как в 354 година на същото място, където се намира София, само че тогава Сердика, среща почти същите хора, които са неговото обкръжение в 21 век, неговите приятели. Само че те се казват вече по друг начин, имат различни професии и не го познават. И в опита си да се върне от 4 век Сердика в 21 век София, той му се случват различни приключения, перипетии. Той трябва да намери пътя обратно към 21 век и да научи един важен урок за себе си. Затова книгата е изпълнена с страшно хумор, първо. Второ, с много сериозни исторически и културологични препратки за историята на София. Затова тя има и този много сериозен пласт за хората, които се интересуват от историята на София. Това е една изключителна книга, която ще им отвори очите за конкретни места в София да ги погледнат по друг начин. И не на последно място, книгата има много интересен език, защото използва един въображаем сленг от 4 век, който авторът си е измислил, в който се примесват северозападен диалект с латински термини, което е изключително забавно и е находка, според мен, на автора. Една книга, която ще ви забавлява и същото време ще ви припомни много неща, които знаете или не знаете за София. И ще ви учуди, нали, с скоците във въображението си. Под заглавието на книгата е Сердикийски комикси. Тук веднага правим асоциация с църковния събор, който се е случил през 342 година и с който всъщност са се опитали да съберат, да обединят Римската империя. Това е една доста нестандартна асоциация. Какво се опитва да провокира автора чрез нея и с това да съчетава по този нестандартен начин минало с настояще? Страстта на автора към историята го кара да се занимава с тези теми, но той не иска да пише като историк и да се опитва да тълкува случвалото се тогава от днешна гледна точка. По-скоро с дистанцията на времето и с тази находка на сюжета, той се опитва да гледа с иронично око на сериозните теми, които историците коментират по техния си сериозен начин. Той не дава отговори на въпросите какво се е случило, по-скоро неговото твърдение, че историята е относителна и това, което ние четем днес като историята, може въобще да не се е случило. Да. И това, че както днес говорим за фалшиви новини, така може да се окаже, че историята е фалшифицирана, че историята не е това, което ние четем по източниците, които са ни оставени, а нещо съвсем друго. Между другото има една много интересна хипотеза на автора, това, че тракийците са имали писменост и че тя е запазена, че всъщност те са имали своята история, но тя е изчезнала. Така че ние много научаваме и за траките от тази книга, но разбира се с доза намигане. Този роман е дебютен за автора. Имате ли впечатления вече какви са отзивите? Ами да, имам на това в момента една хитовата книга на пазара, бих казала, и тя, тъй като излезе в началото на лятото, се оказа, че страшно много пътува. Ние всеки ден получаваме снимки от това книгата на кой бряг е акостирала.
абсолютно буквално и метафорично, както на Черно, така и на Бяло море, така и през океана вече стигна тази книга. Приятелите на Светлио Тодоров са навсякъде и любопитството да прочетат първата му книга е голямо. Дори направихме инстаграм профил на книгата и виждаме там, нали, и отзиви, и това къде книгата е попаднала. По същия начин, както пътува и неговият герой във времето, така и книгата сега пътува в пространството и аз искрено и желая да стъпи на петте континента и да намери своите читатели. В романа има много фантастични елементи и исторически факти. Смятате ли, че това е една успешна рецепта за това да се възприема по-лесно историята от съвременния читател, който не го подценявам в никакъв случай, но може би малко по-трудно се задълбочава, отколкото в миналото, да кажем. Не съм сигурна, че тази рецепта в случая работи за тази книга, защото по-скоро тази книга говори на хората, които вече имат някаква представа от историята. Защото по-скоро Светлио подкопава тази история, подлага на съмнение, казва, че тя е относителна, тя може да не се е случила така. И дали това се е случило така, ние няма как да знаем, няма кой да ни го докаже. Тоест той казва, историята е относителна и за колкото повече знаем за историята, толкова повече пластове ще хванем в книгата, защото той наистина подлага под съмнение, нали, дори Сардикийския събор. Нали. Да. Така че и тези, които добре познават историята, и тези, които не познават добре историята, ще намерят своето нещо в тази книга, но при всички случаи по-добре ще реагират тези, които познават историята, защото ще се забавляват искрено. Кръчмата винаги е била културен, социален, информационен така център за българина. Мислите ли, че днес така наречения Wi-Fi BG Bar играе същата роля или вече Wi-Fi-ът измества живото общуване? Различен тип общуване са общуването в виртуалното пространство и общуването на живо. В бара, за който разказва авторът, има такова живо общуване. Това е един бар, който работи по-скоро на клубен принцип. Там всички се познават, имат си прякори, знаят си историите, знаят си номерата, знаят си кой кого обича, кой кого е набил вчера. Имат си свой вътрешен сленг, свой език, на който говорят. Всъщност този бар разказва едно микрообщество, което се събира на едно и също място по едно и също време и от висотата на своя бар наблюдава и анализира света с типичното си чувство за хумор. Такива места в София има много, слава Богу. Най-вероятно и в другите градове има такива центрове, в които обичаш да се отбиваш, да изпиеш едно питие, да срещнеш било то познати или непознати, но да разтовариш деня си по този начин. Но тук този бар е ключов момент, защото се оказа, че този бар е врата към миналото. Бидейки врата към миналото, то е врата и към бъдещето, така че там се намира машината на времето. Дали под влияние на алкохола или дали под влияние на скуката, защото действието развива в една лятна нега, ние не знаем, но се случват странни неща. Ще продължим да си говорим за книгите отвъд виртуалното пространство, но след кратко прекъсване, уважаеми зрители, останете с нас.